Сега, кино на село, тази история не е чак толкова невероятна, колкото изглежда на пръв поглед. Разказва Петър Георгиев. Часовникът на църквата удря 6. Слънцето залязва, но в село Житница не се прибират. Бързат за голямата премиера. Пълнят залата на културния център. Тази вечер тук ще идва шведската легенда Стелан Скарсгард. Тази вечер тук ще дават Оскарите. Тук за първи път имаме възможността да се срещнем с новото европейско кино. На една ръка разстояние, абсолютно гратис. Просто възползваш се. Нищо друго не се изисква от теб. Мария Станева живее за такива моменти, когато родното й село не е откъснато от света, а диша в неговия ритъм. Тя, секретарят на читалището, се бори житненци да гледат изкуство. Театър, кино, детски представления. И винаги планира следващото. Обикновенно идват хора от Житница, както и хора от съседни населени места. Разнообразна е публиката. Обичам психологически филми, чуждестранни, психодрама, психотрилър, да. Никога не съм гледала филм от гледна точка на някаква награда. Просто историята, която предава, посланието, което предава, според мен това е по-важното. В Житница чакат тази история с нетърпение. Видели са афиша. Сантиментална стойност, спечели Оскар за чуждестранен филм и голямата награда в Кан. Скарсгард покори Холивуд и Европа. Но за сърцата на житненци има тежка конкуренция. Седмокласниците Петър и Павел. И те играят на тази сцена. И вече имат по няколко роли зад гърба си. Културният живот в Житница е доста забавен и вълнуващ, поради многото представления, организирани от самото читалище и изпълнени в културния център. Всичките хора там сме приятели и се събираме и с обща кауза, пък и мене много ме радва това, че забавляваме хората. Като когато правим пиесата и винаги след пиесата всички ни казват: браво, много добре се справихте, и мен това ме изпълва с щастие просто. Наистина е прекрасно, че всичко постоянно е изпълнено с движение, всякакви събития постоянно навсякъде се случват и това е наистина не е някакво вседно замряло, да няма хора и наистина от всякъде кипи живот. Ученици Павел припомни причините. По новините виждаме как децата постоянно са по телефоните. Посещението на такива мероприятия, било то филми, театър, имат важно значение най-вече за подрастващите, за да се отделят от електронните устройства. И ние като учители вярваме, че нашите ученици могат да бъдат и мостовете между културите. Ето защо се стремим да възпитаваме знаещи, можещи и добри хора. Също като Оскарите, Евгения и Петра са тук за първи път. Но без тях тази премиера нямаше да се случи. Едната е режисьор и кинопрограматор, а другата изследва природни ресурси. Събира ги обща мисия – да върнат големите филми в малките населени места. За това обикалят България. Житница е първата спирка от тазгодишното издание на фестивала им на кино на село. Откриват го с филм за семейството, за любовта и за важните неща в живота. Светът е голям и те са част от света и не бива да остават изключени. Те могат да мечтаят големи мечти и да ги спъдват. Това е филм, който не може да се раздели от държави или от специфични политически, социални или други теми. Това е филм за семейството и всеки един от нас може да рефлектира върху него. Семейство имаме и в Скандинавията, и в България, и проблемите ни, и мечтите ни са сходни. Тоест ние не сме толкова различни изобщо. И киното ни позволява да съзнаем тази връзка. Уважаеми дами и господа, добре дошли. Радваме се... Залата вече е пълна. Не на червения килим, а между червените стени премиерата започва. След финалните надписи, зрителите трудно намират думи. Къде се нарежда този филм сред вашите любими? Не съм гледал по-силен филм. Силата му е в качествата на отношенията, как добре са обхванати, как без гръмки слова, само с четвърт поглед, с четвърт дума. Това е нещо невероятно. Всеки не може да го направи това. Трудно е да се постигне, но точно такива филми дават така импулс на хората за живот, за всичко.
Ние сме такива социални личности, дето участваме навсякъде, водим хората в пенсионерският клуб. Мъжът ми свири на акордеон, ходим по изяви. Трябва да ги има тия работи. Защо? Даже и по-често. Да. Защо? Защото младите хора искат такива развлечения. Не е важно само ресторантите. Културни работи трябват. Веселба може в село, като има кино, може да се ходи с приятели, което е весело, защото така се обсъжда филма. Чувстваме филмът как е. Поставяме се, аз често се поставям на техните места и какво бих направила, ако бях на тяхното място, и това наистина ни пренася в един друг свят. А Евгения и Петра искат всяко българско село да бъде част от света. Да гледат филми на големия екран. И то редовно, а не само по няколко пъти годишно. Първото българско село, което е имало кино, е Ботан, и то е в северо-западна България. И общия брой на киносалоните е бил близо 3000. И в момента ние съживяваме тази киномрежа и самите пространства все още съществуват. И спомените оживяват, понеже много от хората са били на кино. И помнят какво е било и е било важно за тях да го имат. Хората в читалищата и местните хора също създават много красиви неща, споделят ги едни с други. Ние сме просто една пешачинка от тази общност. Вече мислим за кино на село, т.е. вече са минали тежките години, в които няма как да случат нещата. И вече трябва да мислим за как всъщност искаме да живеем и какво значи добрия живот за нас. Това вече е време на действие. Заедно наистина може да се постигнат чудесата. Общността винаги се намира, когато си готов за нея. Тръгват към следващите села. Ще търсят още кинобудители. Как киното променя хората? Според мен ги прави по-човечни. Замисля ги и ги кара да осъзнават истинските стойности. Да бъдеш добър човек, да забелязваш човека до себе си, неговите нужди, неговите травми, това, което може би носи в себе си, без да го споделя, и да си по-толерантен съответно. В Житница ще помнят вечерта на Оскарите. На екрана видяха себе си в една скандинавска история.